Новините днес ще видите. Откриха най-голямото изложение на селско-стопанска техника Бата Агро. Мерки в помощ на бизнеса след съсловна среща. Не се очаква рязко повишение на цената на хляба до новата реколта, според министра на земеделието. Подробностите сега в новините. Добър вечер, дами и господа. Това са новините днес на телевизия Загора. Министърът на земеделието Иван Иванов откри 14-то издание на специализираното изложение за земеделие Бата Агро в Стара Загора. По традиция най-големият форум в България за представяне на земеделска техника, продукти и услуги за селското стопанство се провежда на летището край града. Тази година в изложението участват над 150 фирми на повече от 34 000 квадратни метра изложбена площ. Вижте. С водосвет от негово високо преосвещенство старозагорския митрополит Киприан бе открито 14-то издание на специализираното изложение за земеделие Бата Агро. В дните до 20 май на летище Стара Загора отново представители на най-големите вносители на техника в бранша ще представят най-новото в сектора. Радвам се, че организаторите направиха всичко, за да има и тази година Бата Агро, въпреки предизвикателствата пред бизнеса, каза при откриването на форума заместник кмета на общината Йордан Николов. През годините Бата Агро се доказа като най-представителният и най-полезният форум в агросектора, каза председателя на Българската асоциация на търговците на агротехника Даниел Минев. В тази годишното издание на форума участват 163 фирми на 35 000 квадратни метра нетна изложбена площ. Сред тях са официалните вносители на земеделска техника, които представляват едни от най-големите световно известни технологични брандове, представителите на браншовете, с които земеделието взаимодейства, консултантските услуги, финансовите и банковите институции, автомобилната индустрия, едра строителна техника и други. Основен фокус на Бата Агро винаги са били и демонстрациите. Тъй като форумът се провежда на открито, имаме уникалната възможност да покажем техниката и земеделските продукти в реални полеви условия. Земеделските производители могат да направят тест-драйв и да видят операциите на машините на полето на практика. Освен демонстрациите с техника, важна част от изложението Бата Агро са и опитните полета с посеви. Тази година те са обособени в индивидуална зона в близост до входа на изложението. Там може да се видят резултатите от различните семена, торове, препарати при пролетни и есенни култури. Днешния форум е доказателство, че пред агробизнеса има перспективи българското земеделие да се развива на световно ниво, подчерта министърът на земеделието Иван Иванов. Европейските средства не могат да се увеличават, защото те са строго фиксирани. Всичко е в ръцете на Министерството на финансите. Ние сме готови със своите разчети. Пак казвам, на първо място промяна в закона за управление и усвояване на средства от европейските фондове, защото ако това не се случи, всичко друго, което разговаряме в момента, е безпредметно, тъй като настоящото законодателство не позволява подобни корекции. Това е от изключителна важност и това ще представим нашите разчети. Това по-скоро с Държавен фонд земеделие трябва да се комуникира, тъй като те са администратора на средствата. Каквото е поискано от тяхна страна, ние го администрираме, защото самите приеми и условията на приемите, знаете, се правят в Министерството на земеделието, в съответните ресорни дирекции. От там нататък вече комуникацията с бенефициенти минава през фонд земеделие, но от наша страна каквото е необходимо го даваме като съдействие. Създали сме работна група, но пак казвам, зависи много от това каква е волята за законодателни изменения и съответно скоростта, с която народните представители ще го направят. На къде клоните? Примерно, вмествате се в бюджета, който е одобрен. Подаден проект, обаче с по-малко. За НЕП също, както Министерството на регионалното развитие, ние ще поставим своите изисквания за увеличаване евентуално на бюджет, национално съфинансиране, но това след като видим окончателните промени по законите, които аз ви цитирах. Тъй като без промените в тези закони нищо не можем да процедираме в тази посока. Знаеме и това не е проблем, който е възникнал по нашето управление. Ние се опитваме да решим проблем 2019, 2020, 2021 година. Десетки проекти, стотици са залежавали по чекмеджетата и аз имам така силното съмнение, че те са били
скатавани, така да го кажа в кавички, с най-единствена цел да бъдат изнудвани и земеделски стопани, защото тези практики са наличие. Мисля, че господин Караджики е прави в момента необходимото фонда да бъде разчистен от подобни елементи. Виждате, че по новите приеми се работи с необходимата скорост и така, че да гарантираме да няма загуба на средства в края на годината. Министърът допълни, че държавата ще направи всичко възможно да бъде в подкрепа на бизнеса. Тази годишното издание предлага на посетителите и фермерски пазар. Идеята на организаторите е мотивирана от желанието на организаторите на форума от Българска асоциация на търговците на агротехника да подкрепят българските производители. Щандове с експерти имат Министерство на земеделието, Тракийски университет и много други. Изпълнителният директор на Държавен фонд земеделие Николай Кавърджиклиев говори за състоянието на фонда. Състоянието на фонда е добро. Като финансова институция стои стабилно, съвсем коректно е добре в момента. Няма да очакваме да извадите скелети от гардероба. Там, където има скелети, ще ги извадим, естествено. Целта ми е да работим абсолютно прозрачно и смислено от тук нататък. Ще има предложение за нова структура на фонда, която да е съобразена с целите, които изпълнява фонда. Прозрачността и възможността да има по-честен и открит достъп бенефициента към средствата на Европейския съюз са задача номер едно към нея. Тази година в БАТ Агро участват 163 фирми, разположени на 35 000 квадратни метра изложбена площ. Сред тях са основните вносители на земеделска техника, представители на различни съпътстващи процеса на работа браншове, както и различни индустрии и институции. Основен фокус отново е поставен върху демонстрациите. Не очаквам рязко повишение на цената на хляба до новата реколта. Това заяви по време на откриването на БАТ Агро днес Стара Загора министърът на земеделието Иван Иванов. Какви са механизмите на държавата за подпомагане? Вижте от изказването на министъра. На първо место не очаквам рязко увеличение на цената на хляба до нова реколта, защото ние имаме уверението на хлебопроизводителите, че те имат необходимите количества до нова реколта, закупена на цена далеч по-ниска от тази, която е в момента на котировките, за да не увеличават драстично цените. Разбира се, цената на енергоносителите се увеличава и това няма как да не даде отражение върху цената на крайния продукт. Виждате, че държавата продължава своите помощи за компенсиране цената на електричеството, цената на газа. Знаете, че експертна група работи и вероятността да бъде предложен намален акциз за цената на газа и на други енергоносители е доста голяма, което трябва да даде и своето отражение върху увеличаването на цената на хляба. Това какво ще се случи в следващите месеци, това е трудно прогнозируемо, защото аз го казах и преди малко, забраната за износ на пшеница в Индия дава в световен мащаб отражение на цената на пшеницата, най-вече на хлебната пшеница. Знаете, че България е нетен износител, нашите зърнопроизводители предимно желаят да изнасят навънка, отколкото да задържат стоката тук на такава цена. Тоест, те си гонят търговския характер на своята дейност и съответно, ако те решат да повишават цената, ние ще търсим механизми как да обезпечаваме и нейното неувеличаване. Моя заместник онзи ден направи някаква прогноза, че може би до края на годината до 25% може да се дигне цената на хляба. Допускам, че има и такава вероятност, но ние като министерство ще направим всичко необходимо да бъдат подпомогнати земеделските стопани, за да няма драстично увеличаване на цената на тези продукти. Компания, занимаваща се с модерно технологично и екологично производство, е входирала официално инвестиционно намерение за закупуване на парцел в индустриална зона Загоре в Стара Загора. В него е заявено закупуване на над 6 декара площ и изграждане на фабрика с производствена линия. Очакваната инвестиция е в размер на близо 3 милиона лева, а в производството ще бъдат заети първоначално 60 души. Компания, занимаваща се с модерно технологично и екологично производство, е входирала официално инвестиционно намерение за закупуване на парцел в индустриална зона Загоре, Стара Загора. Целта на инвеститора е да реализира и модернизира своето технологично производство, което е с висока добавена стойност. Стратегическите насоки, които ще следва, са по-широко навлизане в българският пазар и по-високи стойности на експорт на стоки. Фирмата разполага с необходимите конкурентни предимства, за да се реализира като лидер на пазара.
Резултатите от съвместният ни труд с Община Стара Загора и Национална компания Индустриални зони ЕАД стават все по-видими. Инвеститорите харесват това, което виждат, а именно модерна индустриална зона с изградени комуникации и инфраструктура и новостроящи се сгради, които скоро ще оживеят, изпълвайки се с работна ръка. Истината е, че това привлича още повече интерес и внимание към нас, подчерта изпълнителният директор Радослав Танев. В индустриална зона Загоре до момента са продадени 7 имота, които ще осигурят работа на над 300 души. Продължават да се водят преговори с нови потенциални инвеститори. Бизнес, синдикати и държавата се разбраха. Това стана ясно след брифинг на премиера Кирил Петков в Министерски съвет. Обсъдени са реалните компенсации за май и юни месец, както и дългосрочно. Постигнато е съгласие компенсациите за май и юни при цена от над 200 лева на мегаватт час да бъдат компенсирани на 80% от държавата. Цените за май месец на природния газ, които са над тези за април, също ще бъдат компенсирани от държавата, допълни министър-председателят, още за мерките, които са плановани. Министър-председателят Кирил Петков, заместник министър-председателя по еврофондовете и министър на финансите Асен Василев, министър на енергетиката Александър Николов се срещнаха с представители на работодателските организации и синдикатите. Краткосрочните антикризисни мерки включват постигнато съгласие компенсациите за май и юни при цена от над 200 лева на мегаватт час да бъдат компенсирани на 80% от държавата. Цените за май месец на природния газ, които са над тези за април, също ще бъдат компенсирани от държавата, обяви министър-председателят. Дългосрочните мерки чрез законодателни предложения, автоматизиране на процеса на компенсиране на българския бизнес за високи цени на ел-енергия, законови промени за финансиране на фонд сигурност на електроенергийната система, изплащане на свръхпечалби от дружества под БЕХ, както и договори за разлика с потребители, които получават гарантирана доходност по текущи договори с държавата. При необходимост и при продължаване на затрудненията с доставките на природен газ, подобни мерки ще бъдат разгледани за компенсиране на тези разходи но държавния бюджет. През месец септември очаквам да започне проекта по рехабилитация на общинската пътна мрежа в община Мъглиж. Това заяви в предаването сутрин с нас кметът Душо Гавазов. Ще бъдат рехабилитирани 12 км от общо 17 на стойност 6 милиона и 800 хиляди лева. През месец септември очаквам да започне проекта по рехабилитация на общинската пътна мрежа в община Мъглиж. Това заяви в предаването сутрин с нас кметът Душо Гавазов. Ще бъдат рехабилитирани 12 км от общо 17 на стойност 6 милиона и 800 хиляди лева. Това нещо го анонсирах преди месец на пресконференцията, на която направих отчет за дейността си в последната една година, всъщност в тази година, в която аз имам честа да бъда кмет на община Мъглиж. Да, тая справедливост възтържествува, макар и след 5 години. Искам да се извиня на жителите на община Мъглиж от името на държавата и на Държавен фонд земеделие, че тази общинска пътна мрежа ще бъде факт, може би изцяло завършен този проект в края на лятото следващата година, 2023 година. Направихте изключително точен и коректен анонс. Да, в момента сме в процедура за избор на изпълнител на строително-ремонтните дейности. Имаме предварителна съгласувателна заявка от страна Държавен фонд земеделие, че всичко онова, което сме решили да заложим по обществената поръчка, отговаря на техните наредби и на закона за обществените поръчки в България. Така че ако всичко върви нормално, мога така да кажа, че до края на, може би, месец септември, ние ще имаме готовност да започнем с строително-ремонтните дейности. Наистина един много мащабен проект, грандиозен проект бих казал, защото става въпрос за 6 милиона и 800 хиляди лева, които ще отидат единствено и само за общинска пътна мрежа. Това са 100 хиляди квадратни метра асфалт или ако трябва да бъда точен и да го кажа в километри, може би около 12 км общинска пътна мрежа. При условие, че в равнинната част дължината на общинската пътна мрежа в нашата община е около 17 км, сами разбирате социалния привкус на този проект. Ще бъде ремонтирана и 3-километровата отсечка Тулово-Мъглиж, по която на ден минават между 4 и 6 хиляди автомобила. Друг много важен път, който ще се случи тук, това са 3 км и половина от село Шаново към село Люляк. Това е всъщност 3 км и половина, която е част от пътната отсечка, ситуирана на територията на община Мъглиж, другото е на територията на община Стара Загора. Да. И с пълната реконструкция на тази пътна отсечка ще дадем възможност пък
на жителите и гости на община Мъглищ да получат един много пряк достъп до индустриалната зона на Стара Загора и, разбира се, до селата Колена и Люляк. И може би още нещо, което искам да кажа, също две много важни пътни отсечки. Това е Юлиево Сушилните и другата пътна отсечка, това е Дъбово Юлиево, която е в наистина безобразно състояние. Пълната рехабилитация на общинската пътна инфраструктура ще завърши в края на 2023 година. Алея на книгата се проведе в Старозагорския парк Тракия. Инициативата е по повод 24 май, а ученици от Старозагорски училища бяха подготвили тематични щандове с разнообразни предизвикателства и игривище репортаж. Алея на книгата организира Международният младежки център по повод 24 май. На тематични щандове в парк Тракия ученици от различни старозагорски училища представиха любими книги, забавни игри и предизвикателства, стимулиращи четенето. За първа година е формата, като формата изглежда много предизвикателен и креативен. Учениците бяхме поканили от различни гимназии, които участват в изработването на тяхните щандове. И има теми, които те работят по самите теми, сами си изработват игрите, предизвикателствата и участниците минават и участват интерактивно с модераторите. Посланието е, че по време на пандемията четящите хора намаляха или не четат. А тук е идеята да задвижим тяхното любопитство към книгата с различни игри, с различни предизвикателства. Не буквално да изкараме книгата, макар че има един такъв штанд, ще огледат и изкарали са си книги и провокират учениците да четат. Алеята на книгата включваше 5 различни тематични щанда. Посетителите имаха възможност да се срещнат с обичани литературни герои и сюжети от книги и да разговарят с старозагорски писатели. Нашия щанд показва общо взето любовта ни към литературата, към чуждестранната, към българската, няма значение. И решихме да представим колко точно четем. Тук има различни игри, например тези зелените листчета са заглавия на книги и трябва да се познават авторите на тези книги. Тук може се можете за по-малки фенове или за хора, които не желаят да четат много. Все пак има и такива посетители. Какво представлявате можете? Емоджитата са заглавия на книги също. И примерно има по-лесни, има по-трудни. Най-много се познава тази, която е Малкия принц и Лисицата, планетата и розата от Малкия принц. И общо взето посланието ни е да приканим повече млади хора да се включат към нас. Любими произведения за най-малките бяха подготвили учениците от Професионална гимназия по компютърни науки и математически анализи Минко Балкански. Нашия щанд е с името Авторът в мен и сме измислили с учениците от съвета на Професионалната гимназия да разкажат любими приказки за малките, да отсвечат любими герои, като принцесите. За по-големите сме измислили да нарисуват или да измислят по креативен начин автобиография за себе си и да нарисуват на флипчата някакво изкуство. После да познаят български автори, биографиите им и може би ако искат да прочетем приказка и да я довършат по креативен начин. А хората, които се спират, от какви възрасти са? Повечето са малки деца, защото се случи да са по време на училище, но след тук приключи училището идваха деца от 10 до 13 годишна възраст. Успяват ли да се справят с предизвикателството, познай автора? Да, повечето, защото са, както казах, от 10 до 13 годишна възраст и са изучавали повечето автори, които сме избрали. Възпитаниците на Професионална природо-математическа гимназия Гео Милев интригуваха посетителите с предизвикателство, свързващо математиката и литературата. Тук може да споделите любима книга, да споделите цитат и после ние ги закачваме ето там на дъската, където всички могат да ги видят и един вид да си вземат идея и да прочитат книгата. Какво представляват тези точки? Значи, ние сме измислили една игра, понеже сме от математическата гимназия, свързана точно с математиката. Значи, тук имаме задачи, които са такива лесни уравнения и след като ги решиш, отгръщаш да видиш буквата и реално се образува заглавие на книга.
Справят ли се малките ученици? Значи аз съм много учудена точно от петокласниците, понеже в момента започнаха да идват пети клас, които наистина решават много бързо задачите. И сега може да си видиш Партньори на инициативата Алея на книгата са Регионална библиотека Захари Княжески. Петър Калчев, директор на Регионалния исторически музей, получи почетния знак на областния управител. Калчев получава отличието за изключителните му заслуги за развитието на музея и за превръщането му в културно средище с национална значимост. То се връчва и във връзка с 115 годишната от създаването на историческия музей в Стара Загора. Директорът на Регионален исторически музей Стара Загора получи почетният знак на областният управител. Целият професионален път на Петър Калчев е преминал в Старозагорският исторически музей. Той започва работа там като уредник в отдел Праистория през 1981 година. В периода 1999-2006 и от 2015 година до този момент е директор на културната институция. Посветила на историческата наука 40 години от своя живот. Има десетки ценни научни публикации в областта на праисторията. Участвал е в редица от археологическите проучвания и разкопки, допринесли за обогатяване на културно-историческото наследство на региона. При връчването на почетният знак професор Василев благодари на господин Калчев за всеотдайната му работа за един от най-старите и богати на експонати музеи у нас. Той напомни, че в Регионален исторически музей Стара Загора се съхраняват над 150 000 артефакта, някои от които на повече от 6 000 години. Приемайки отличието, Калчев заяви, че то е чест за него. Тази награда не е само за мен, тя е за целият колектив, за хората, с които работим заедно от дълги години. Благодарение на тях Старозагорският музей е сред най-добрите, а посетителите му от страната и чужбина нарастват всяка година. Силвия Томова, художествен ръководител на балета на Държавна опера Стара Загора, е сред носителите на Златно перо за 2022. Вижте още за номинациите. На 20 май предстои връчването на отличията Златно перо. Наградите се присъждат ежегодно за изключителен принос към българската култура и изкуство. По повод 24 май ще бъдат почетени заслугите на ярки личности, оставили следа в нашата литература, театър, музика, изобразително изкуство, кино и журналистика. Традицията Златно перо има вече 27 годишна история, с таланта и делата си всички носители на наградата предизвикват гордост и възхищение. Почетният знак представлява изящна брошка, изработена от 24 каратово злато. Връчването ще се състои на тържествена церемония на Ларгото в центъра на столицата. Церемонията се провежда в рамките на Европейски музикален фестивал, организиран с финансовата подкрепа на Министерство на културата, Национален фонд култура и Столична община. Вотът на публиката ще бъде обявен на самата церемония. 24 май ще бъде отбелязан в Стара Загора с празнично шествие. Вижте програмата за празничния ден. Празнично шествие по повод 24 май, ден на светите братия Кирил и Методий, на българската азбука, просвета и култура и на славянската книжовност ще се проведе в Стара Загора. В него ще се включат блокове на културни и образователни институции, ученици и студенти. Шествието ще тръгне от площада пред община Стара Загора и ще премине по централният булевард Цар Симеон Велики. Тържественото честване започва в 10 часа пред сградата на местната администрация с ритуал за издигане на националното знаме на Република България. Националният химн ще бъде изпълнен от хора на Държавна опера Стара Загора и хора на Народно читалище Родина 1860 и Общински духов оркестър. Празничен водосвет молебен ще отслужи негово високо преосвещенство старозагорският митрополит Киприан. В 12 часа на площада пред общината ще започне празничният концерт по повод 24 май. В него ще вземат участие детски фолклорни, танцови и певчески формации от Центъра за подкрепа на личностно развитие Стара Загора и народни читалища. И накрая, Берое победи Локомотив Пловдив с 1-0 в среща от 31-ви кръг на първенството. Зелено-белите бяха по-активни и имаха по-чистите положения през първата част, но двата тима се отеглиха при нулево равенство. Последната минута на второто полувреме Алиун Фал донесе успех за Берое, реализирайки с глава. Вижте коментара на старши треньора на старозагорския тим Петър Хубчев.
Тактически отбора успя да изиграе един много добър матч и да дочакаме. Макар и с доза късмет и шанс, дочакахме своя шанс. Играхте много дисциплинирано, като че ли може би за първи път толкова малко шансово остави Берой за съперника и в междулиниите оставихте много малко пространство на съперника? Аз вече го казах долу. Наистина това като че ли най-така се отличаваше, тая дисциплина тактическа. Имахме си нашите изводи за този матч. Знаехме как да играем. Мене лично най-много ме радва, че момчетата го приеха и го изпълниха. Но качели наистина не качели, а със сигурност това беше най-важното, тая дисциплина тактическа. На какво отдавате това, че през този поред, като че ли създавате по-малко положение в офанзивен план? Първото бяше по-наситено пред съперника, който имаше по-добри ситуации. Ами... И в този ред ми само да допълни въпроса за Фурталов, дали сте доволен от тази нестандартна роля, която беше на Исакаша матча? Не само Фурталов, към края на матча имаше 3-4 човека в нестандартни роли, а обаче хората, които са близо около отбора, знаят в какво състояние се намираме ние като кадър, като здравословно състояние и така нататък. Аз го отдавам на наистина чисто физическата умора, която очевадна беше при няколко момчета вече. Но те изнесоха тия 10-12 човека, изнесоха почти целия полусезон и то по един доста добър начин за моментните възможности на отбора. Емоционално тази победа 90-та минута и публиката, която заради по този начин гола, как ще подейства на футболистите с оглед предстоящия последен матч от плейофа? Със сигурност емоциите е по-голяма след такава победа в последните минути, обаче аз така искам да бъда откровен до край. Аз мисля, че трудните дни за Берое от тук нататък предстоят. И следващия матч в Кърджали и най-вече целта, която имаме, другото правенство. Такива са новините днес. Повече на сайта ни загорани.bg. Приятна и спокойна вечер от нас.